Празник на любимия Сандански. Най-слънчевият град, макар не и днес. Но въпреки това с най-слънчевите и гостоприемни хора. Добре сте ни дошли, мили съграждани. Благодарим ви, че въпреки дъжда, всички заедно ще се опитаме да накараме слънцето да се усмихне и да споделим най-празничният ден, защото Сандански е най-слънчевият град. В моята година веста и сладко пея, в недрата на пирина, аз дишам и живея. Друг вихрен се белее, достигнал чак небето, с него се гордея, топти в мен сърцето. Под вихрен град Сандански, забързано пулсира, обичам този град и радост в мен извира. Защото Сандански е градът на Спартак. Гордея се с теб, Сандански, щастлива съм и благословена, че в теб, Сандански, съм родена. Гордея се с безброй хайдути, с смелите борци прочути, но моя дух е вдъхновен, че тук Спартак е бил роден. Защото Сандански е красив в 4 сезона. На юг е моят град, Сандански се нарича, той вечно си е млад и много го обичам. В парка ни богат, безброй дървета има, красив е моят град, през лято и през зима. Там има чуден кът, селени и сърнички, аз гледам как растат и как общуват всички. Защото Сандански е град картина. Обичам те, Сандански, град картина, най-южен кът в моята родина. Когато птичките в тебе пеят, когато плодовете в клоните ти зреят, за теб ми бие радостно сърцето, с мечтите си достигам до небето. За мен си ти градът чудесен, за теб е моята нежна песен. Честит празник, Сандански! Още веднъж, скъпи съграждани, добре сте ни дошли. Радваме се, че лошото време не ви плаши, нас също, и сме сигурни, че ни предстои една невероятна вечер, изпълнена с много емоции. Затова няма да се бавим и ви представим първите участници тази вечер, които ще ни поздравят с песен, със своите прекрасни гласове. Посрещаме фолклорна формация Слави с ръководител госпожа Магдалена Танчева. Аплодисменти! Смерти, смерти, смерть Бога прав,
Санданските деца, нали? И звънят като звънчета, усмихнати, талантливи и гласовити. На празничната ни сцена с силни аплодисменти посрещаме вокална група звънче с ръководители Здравка и Люси Гошевски. Аплодисменти! Need.
Благодарим ви. Скъпи приятели, докато си седим тук отзад и чакаме да настъпят следващите участници на сцената, си мисля, че никакъв дъжд и никакво лошо време не може да помрачи усмивките на тези прекрасни деца, които имат толкова голямо желание и чакат с нетърпение да ви покажат какво са научили в залата. Новият танц, новата песен, това са вашите прекрасни деца. И още веднъж искаме да ви благодарим, че въпреки лошото време, вие сте тук с нас, защото вярваме, че до края на празника слънцето ще се покаже, защото все пак сме в най-слънчевия Сандански, нали така? Време е за танци, защото танцът е отражение на душата, танцът е грация, емоционалност и финес. Такива са и нашите следващи участници, грациозните и талантливи балерини на балетна формация Жасмин с ръководител госпожа Наталия Попова. Аплодисменти!
прекрасните балетна формация Жасмин. Скъпи приятели, градуса на настроението се повдига и искаме да ви кажем да не забравите кои ще са специалните ни звездни гости тази вечер. По-късно очакваме Тин Идолите, Торино и Пашата, а малко след тях на сцената ще бъде невероятната Глория. Така че останете с нас, дъжда спря и по всичко си личи, че ще си прекараме един невероятен празник. Но преди звездните ни гости, едни други звездички изгряват на нашата сцена малки и пораснали таланти, които носят в себе си любовта към българският фолклор. Аплодисменти за детски танци в състав Звездица с ръководители Владислава и Станислава Димитрови при Народно читалище Отец Писий 1919 година.
Работим. Благодарим на детски танцов състав Звездица при Народно читалище Отец Писи и продължаваме с танци, танци, още много танци, защото танцът може да носи и силна енергия, да бъде динамичен, емоционален. Да, такива са и следващите ни участници, винаги усмихнати и много емоционални. Да посрещнем с аплодисменти малките таланти на Hop Dance Studio с ръководител Невена Станкова. My heart is breaking, but I just keep on saying.
Валерия. Alegría Macarena.
страхотни танцова формация Хоп. Още веднъж аплодисменти. Още по-красиво става на нашата сцена сега, цветно и вдъхновяващо, точно като българските ни носи, с които са облечени нашите прекрасни деца. Празник за очите, празник за душата и празник, танцов състав празник, с ръководител Михаил Митрев. Аплодисменти! Thank you.
танцов състав празник, а сега фери от багри, музика и танци ще се вихри на нашата сцена, защото посрещаме с сборни аплодисменти талантливите деца на студио за балетно и танцово изкуство Ферия с ръководител Снежана Николова. Thank you.
They don't make them beats like they used to, they don't make them beats. They don't make them beats like they used to, they don't make them beats. They don't get their life like they used to, they don't get their life. They don't take the night like they used to, they don't take the night like they used to. They don't snap that snap like they used to, they don't snap that snap. They don't play take up like they used to, they don't play take up. They don't flash that snap like they used to, they don't flash that snap. They don't bump that track like they used to, they don't bump that track like they used to. To the night dies, to the night dies, live. To the sunrise, to the sunrise, work. Get your whole life, get your whole life. We gon' pose for that spotlight, we gon' dance all the night. On the bitches links, on the blessed ass. Brand new a drink, and my outfit cost us that. On the bitches links, on the blessed ass. Brand new a drink, and my outfit cost us that. Здравейте, скъпи приятели, ние сме Торино и Пашата, за вас ще свири най-добрият китарист Иван Тишев, бурни аплодисменти за него! Искаме да ви пожелаем честит празник, благодарим за поканата на община Сандански, за нас е чест и удоволствие именно във вашия ден, да сме тук, да пеем, да се забавляваме и аз ви предлагам следващия един час да си пееме заедно, вие съгласни ли сте? Само че понеже сте ни много далечко, искам да пеете много силно и може и тук отпред всички да дойдете. Само до стъпалата. Стойте, стойте, стойте. Стой, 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 стой. Долу. Долу. Абега. Долу. Върнете се долу и ние ще слезем на една идея малко. Не, не, не. Значи те ни предупредиха, че така ще стане. Само искам да стоите тука, за да не прекъсваме концерта. Аз чувам два златния корда. И аз ги чувам. Готови ли са да пеем заедно? Чакай, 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 чакай. Чакай. Хайде. Сега си вие. Тя ми вика. И кланете да изтанцуваме мамбо. Раз, два, три, маестро. Тя ми вика, те амо, те амо. Аз им викам леко с погледите само. Кланете да изтанцуваме мамбо. С такава мадама съм интерко. И тя ми вика, те амо, те амо. Аз си викам леко с погледите само. И кадете да изтанцуваме мамбо. С такава мадама съм интерко. Чувам слухове за тебе, чекита, че била си ми много сърдита. Доближи се бабо, сеньорита. Усейте ти, Торино иска да опита. Латино, латино, бамбита.
es muy bonita. Ay, mi amor, grande señorita. Усещам парфюма ти, мила, мозъка ли, бейбе, ти си ми помила, да. Аз усите ти хапя нощем, раз, два, три, всички. Тя ми вика, те амо, те амо. Аз си викам, ето с погледите сам. И каня те да изтанцуваме мамбо. С такава мадама съм инда, копи. Тя ми вика, те амо, те амо. Аз си викам, ето с погледите сам. И каня те да изтанцуваме мамбо. Мила моя, искам нещо да те питам. Ми амор, амор, каля те на випа. Бам, бам, ще надикна под рокята. Свана ми нотката, леко с походката. Рата да, аз съм леко, ако ти го искаш нещо от него, бейби, давай вземи го. Рата да, стише в ти удари бинго. Моя сеньора, текила и ча, ча, ча. Дупето ти също виждам, че ме иска. Личи си, че готово е да си поеме риска. Аз за тебе съм джентълмен, изискам. Бам, бам, бам. И ти дума журналиста. Ей, ей, искам сочните устни. Искам голото ти тяло и целуските ти вкусни. Бейби, дай, дай цялата ти страст на мен. Дивото в теб ме потиква да бъда твоя фен. Танцувай, целувай ме страстно. Тялото ти само на него е попласно. Мама ми, я искам ти да си до мене. Съм даст, искам да пеем всички заедно. Готови ли се? Тя ми вика на 3, 2, 1, вие сте. Тя ми вика, те амо, те амо. Аз си викам леко с погледите сам. И каня те да изтанцуваме мамбо. С такава мадама съм инда копи. Тя ми вика, те амо, те амо. Аз си викам леко с погледите сам. И каня те да изтанцуваме мамбо. С такава мадама съм инда копи. Обичаме ви! А той е готин пичаря и тарика. Подовата му се хубави неща, бе, брат. Тя ми вика, ви сте дикове. Аз си викам леко стихове. Сутри на плажа гребане. После не търсиш, нямаме никъде. Цялото ли ще го вземаме. За тебе я написахта с поемане. Звътри ще решаваме проблема, бе. От месепитите от теб терена, бе. Може ли да седна при известите? Почвам с десните. Ясно, че сте най-чудесните. Ама пашата гонолуват най-свестните. Я се мете много да се стреснете. Че вече на изчезване са свестните. Я се мете много да се стреснете. Че вече на изчезване са всички. Това е текила със слънче, брат. Всяка яка кака шейка до пенто. Стак и тай, тайната разходка до тайн град. Раз, два, три, всички. Сега яка кака шейка до бето та. Това е паната разходка до танга. При мене яко ще изпругнем утре пак. Чакай, чакай, само ту-ту-ту-ту. Не че нищо, съм даски ми е много хубаво. Без тепан аз искам 200 джипази. Искам 200 литра да бия без насита. Искам мазера ти жена ми до мене да го плати. Червени номера точно като на дипломати. Чакай малко, бейби, идвам с тебе, бейби. Само споко, бейби, шо си с мен, бейби, е. Искам цялата да си го содолет. Искам да се разставеш, бебе, водка след. Искам да живея с тише в луксозен мезонет. Оцелих го с неговия любовен арбалет. Там депутата на рода си у Доминикана. Торино този заста, няма го за полана. Не спираме на пада, спираме на кълба е кабана. Никой не чака и чака, не съм го заври. Това е текила с ланче, брат. Всяка яка кака шейква до пето ста. И това е тайната разходка до тайн град. И мега яко ще излъгне до утре. Това е текила с ланче, брат. Всяка яка кака шейква до пето ста. Това е тайната разходка до тайн град. Мега яко ще излъгне до утре пак. Бутилка бренди и бяла риза. Баленсияга до ни да тегали бриза. Палермо Санчес не вдига. За Иван Тише важен ли акциза? Сиван Тишев, сме паями. Извипе спорти, много готяни. С крачката бойна Марианов пристига. Гитарата забива, аз съм с бялото бентли. Бе манекенки, скъпото бренди, лошите стенки. Лена по тялото всяка се пръска. Дай им шампанското, искам да пъска. Виска е пурата, дреката и тали. Стари фасони, тъшкари налитали. Луди пияни по пътя залитали. Чувам за нас, сандански са питали. Това е текила със ланчера. Царя, какъв е шейка до пред.
ще избухне до утре пак. Уникални сте, обичаме ви! Я марш при унези там, с които беше. Вие! Да бяхте убила. Супер сте! Чуждите ги черпиш от най-доброто, докато с болката деле леглото. Маестро! Айде време за музика! Ама ще пеете ли? Дай доброто, докато с болката, да не лай бълта. Аз се годи върна и ги прежигава.
да си работила за белото джиеле. Подарък има от всеки сандански вие сте. Защото се те прилича, но имаш други нужди. Доста легла обиколия на съчужди. Защото гучи твоя мапо твоя. Защо е много да се врати, то го пишат на грани. Ще ви казаха, че няма безплатен обяд и че всичко ще си платиш от трети назад. И когато върху теб непознатия въздиша, единствената ти утеха е тук шиша. Сандански, отново ви благодарим, това беше всичко от нас за тази вечер. Обичаме! Сега сте вие на мотивите до байни и други места. На всяка снимка по-бански, защо си сама? Била моя, на всички ни е ясно това, че любовница на някой си с много пара. Тупа-па, тупа-па, паре, автота фашка, даде мама. Ни мама, ни подръща на телеса. На това ли си шведи, още в журни. Айде да видиме гръцкия, да ушихмели го! Запазите самообладание. Родители, моля ви, погрижете се все пак за вашите деца. Скъпи съграждани, не си мислете, че това беше всичко от празничната ни програма, защото черешката на тортата те първа предстои. Тук на нашата сцена ще изгрее най-голямата звезда, а вие всички знаете нейното име, приимата на българската музика Глория. Но преди това... Супер! Точно такава енергия имаме нужда. Тя ще бъде съвсем скоро на нашата сцена, но преди това се потапяме в света на българския фолклор, все пак, за да загреем с невероятните певци и танцьори от ансамбъл за народни песни и танци Никола Вапцаров при Народно читалище Отец Паисий, град Сандански, с главен художествен ръководител Гергана Костадинова, които са подготвили невероятна програма за всички нас. Скоро на сцената очакваме Глория, аплодисменти за ансамбъл за народни песни и танци Никола Вапцаров.
Yeah.
Невероятни и неповторими ансамбъл за народни песни и танци при читалище Отец Пейси и град Сандански. Благодарим ви от сърце. Истинско богатство сте за нас и се радваме, че ви имаме, скъпи приятели. Минути преди официалното начало на нашия любим празник, празникът на град Сандански, сцената завладяват добре познатите и любими на всички духов оркестър Сандански. Аплодисменти! Роден си в изгрева на слънцето, в прегръдката на Пирин планина. Сред зелените вековните чинари, разказваш ни легендите от древността. За светите братя Козма и Дамян, що даром царяли чудотворно с ръце. За въздуха чист, като утрин на Руса, за ручия бистър, за синьото небе. За музиката, танците, за песента, за магията на фолклора, тя е вечна. За руйното ни вино и за младостта, за приятелството, топлината ти сърдечна. За теб, Сандански, ти живееш в нас и стига ни това, че просто съществуваш. Наш роден град, обещаваме, все тъй винаги ще ни вълнуваш. Добре сте ни дошли, скъпи съграждани, на любимият ни празник, празникът на град Сандански. Изминаха 2 дни, изпълнени с музика, песни и танци. Вчера посрещнахме невероятната Мария Илиева с незабравим концерт под звездите, пяхме и се веселихме. Днес, по стара наша си традиция, храм Свети Свети Козма и Дамян посетихме, молитва за здраве към Господ отправихме и с фолклорна програма се поздравихме. Тук
на площада продължихме, невероятни минути с талантливите деца на Сандански споделихме, а с Торино и Пашата, както видяхте, сцената взривихме. Защото го правим така, както можем. Защото обичаме Сандански и го носим в сърцата си. Защото Сандански заслужава най-доброто. Защото ние заслужаваме най-доброто. И за да споделят празничния момент с всички нас, каня на сцената кметът на община Сандански, господин Атанас Пянов, председателят на Общински съвет Сандански, господин Георги Батев и общински съветници от община Сандански и официалните ни гости тази вечер. Областният управител на област Благоевград, господин Георги Динев, народният представител от 49-то Народно събрание, госпожа Димитрина Хаджиева Недина, архиерейски наместник, отец иконом Георги Танчев и отец Никола Златински, кметът на община Петрич, господин Димитър Бръчков, кметът на община Струмяни, господин Емил Илиев, началникът на районно управление на полицията Сандански, господин Васил Трендафилов, директор на дирекция социално подпомагане, госпожа Елеонора Сливкова. Добре сте ни дошли да ни е честит празника на община Сандански. Уважаеми съграждани, за личен поздрав към всички нас давам думата на кметът на община Сандански, господин Атанас Стоянов. Да ни е честит празникът, уважаеми съграждани, уважаеми жители и гости на Сандански, честито Възкресение Христово! Честито Възкресение Христово! Христос възкреше за всички ни! От много време, от незапомнени времена, ние санданчените пазим своите духовни традиции и почитаме по достолепен начин този паметен и празничен за всички ни ден, а и вечер. На първо време, разбира се, с упование и почет към християнската ни вяра, с преклонение пред светите братя Козма и Дамян, безсребрениците Козма и Дамян, нашите духовни покровители и закрилници. А чрез тях, разбира се, с уважение, отношение, благодарност и признателност и към всички вас и към всички поколения санданчани, които през годините, през десетилетията, с грижа и мисъл, с трудолюбието си, с активността си, с работата си, с делата си, а разбира се, не на последно място и с взаимната ни подкрепа и доверие, заедно продължаваме да градим доброто име и авторитетът на града ни. Нашия град, градът на всички наши санданчани, град приветлив за всички нас, неговите жители, град красив, гостоприемен и привлекателен за многобройните ни гости. И наш дълг, уважаеми съграждани, наш общ дълг, като родобиви негови жители, е да пазим наследеното до тук през годините, да се стремим да градим и да надграждаме онова, което сме постигнали до тук и да го предаваме още по-добро, още по-стойностно и съдържателно на идните поколения. А това може да стане само тогава, когато всички ние, когато всеки един от нас мислим и работим не по-отделно само за себе си, а най-вече като задружна местна общност, като общност от хора, които милеем, които обичаме и да работим за своя град и за общината ни, като наш общ дом. И ето така, че с тези истински духовни послания на днешния съкровен ден, посланията, истинските послания на християнската ни вяра, на изконните човешки ценности и добродетели, които са не събрали тази вечер тук, че всички тях ще усетим истинския, дълбокия смисъл на този светъл за всички ни ден и празник. За да не има всички нас, за да го има Сандански, за да има и България. Още веднъж, бъдете ми живи и здрави!
Честит празник на всички за много и благословени години във всеки дом на Сандански. Честит празник! Благодарим ви, господин Стоянов, за думите. Празникът на град Сандански всяка година следва най-светлият християнски ден – Възкресение Христово. За благословия и пожелание за здраве давам думата на архиерейски наместник иконом Георги Танчев. Уважаеми представители на държавната, регионалната и местните власти, уважаеми жители и гости на град Сандански, брати и сестри, днес и през цялата седмица на Христовото Възкресение едно от песнопенята ни казва: този ден е Господ сътворил, да се зарадваме и развеселим в Него. И наистина няма друг празник, както Възкресението Христово, да носи толкова чиста, истинска и пълна радост. И повода, който ни събира и днес, и тази вечер, е всъщност едно чудо, защото Бог се показва и като любящ, и като всеопрощаващ, но и тогава, когато е онеправдан ближния, и като наказващ. Защото с цената на едно наказание, Той е допуснал да се почете истинския празник на Неговото Възкресение, макар и с леко закъснение. И когато четем за историята на града и на празника, ние виждаме, че именно такава радост са били застрашени да бъдат лишени нашите предци. Хрумнало на някой, че трябва да прекъсне празника и той да не бъде почетен. Но виждаме, както някога Бог изведе евреите от Египет с цената на много наказания, на личби, така и тук Той проявява своето чудотворство, за да може християните да отпразнуват тази истинска възкресенска радост. Ето защо позволете ми да поздравя всички вас със светлото Христово Възкресение. Една радост, която изпълва със сърцата ни до краен предел. Да пожелая на всички вас здраве, дълголетие, благословени успехи и благополучие във всички начинания. Честита празника на всички жители, гости на град Сандански и тези санданчани, които са дори извън пределите на скъпото ни отечество. Честит празник, Сандански! Христос Воскресе! Благодарим ви! Уважаеми съграждани, поздравителен адрес за празника на град Сандански получихме от президентът на Република България Румен Радев, до господин Атанас Пянов, кмет на община Сандански, до жителите и гостите на община Сандански. Уважаеми господин Стоянов, уважаеми жители и гости на община Сандански, приемете моите сърдечни поздрави по случай празникът на вашия град. Наред с археологическото си наследство, природни богатства и красиви панорамни гледки, Сандански е известен с чистия си въздух и минералните си води, които го превръщат в притегателен център за множество туристи. Съхранете културно-историческите си и природните си дадености, които освен повод за гордост, са и предпоставка за просперитет и добруване на родния ви край. Вярвам, че ще продължите установената традиция да използвате местните ресурси за изграждането на съвременния образ на Сандански. Бъдете горди с миналото и целеустремено чертайте своето бъдеще. На всички жители и гости на тържествата желая здраве, мир и благоденствие. Честит празник, Румен Радев, президент на Република България. Поздравителни адреси по случай празника на град Сандански получихме още от Националното сдружение на общините в България, Националното сдружение на югозападните общини, кметове на общини от цялата страна, сдружения и неправителствени организации, за което им благодарим. Уважаеми съграждани, има едно название, което е символ на признателност. Едно звание, което е синоним на достоинство, оценка и привилегия. Малцина са тези, които го получават, а фактът, че цели трима тази вечер ще бъдат удостоени с него,
говори колко са изключителни нашите съграждани и какъв пример дават на идните поколения. Господин Стоянов, заповядайте, за да връчите почетния знак на почетните граждани. Господин Николай Вакареев. Господин Венцислав Айдарски. И господин Петър Мицин, аплодисменти. Благодарим ви, уважаеми почетни граждани, че вие записахте името на малък Сандански на голямата световна и олимпийска плувна карта. Невероятен треньор и невероятни спортисти, шампиони. Още веднъж, нека ги аплодираме, Сандански, а и цяла България се гордее с вас. Бъдете здрави, дерзайте и носете с гордост сърцето името на родния Сандански там, където то ви води. Благодарим ви. Сандански – градът с история и култура. Сандански – град на минало и бъдеще. Сандански – градът на слънцето и на гостоприемните хора. Честит празник, любим наш Сандански! Thank you.
любимия празник на град Сандански. Уважаеми съграждани, скъпи гости, благодарим ви, че сте тук с нас и ви каним да се насладите на празничната ни програма, защото е време за черешката на тортата. Всички вие я познавате, всички вие я обичате. Тя е примата, символ на думи като стил, класа и безупречен глас. Тя е... Вие знаете името. Аплодисменти! Класата си има име. Неподражаем стил, чиято имитация е невъзможна. Сцената и хората я обичат. Музиката я пренява. Гласът е дар от Бога. Тя е една и е толкова години на върха. Дами и господа, да посрещнем сборни аплодисменти. Глория! Я да видим тук Кръста Сандански! За вас, за вашите близки, за всички ваши приятели. От все сърце благодаря за поканата, която отправи към мен, към моя екип. Господин кмета, моля вашите аплодисменти за него. Господин Атанас Стоянов, аплодисменти! Но най-големите овации, разбира се, са за вас, за хората, които сте тук тази вечер, които с нетърпение наистина очаквахте всеки един артист, който се появи тук на сцената. И аз също искам да благодаря за
вашите грейнали очи и за вашите аплодисменти. Накъде душата ми да бяга? Некъде да скрия своите сълзи? Ще пеем ли? Открадна любовта ми, я седаше и в дома ми, покорен от нейното лице. Високи колега! Тя играе с твоето сърце.
Make sure.